Здравейте на всички, аз съм Георгий 69 и ще играем CS 6. Какъвто е спич не знам, но ще цъкаме CS. Да, не съм много добър. Вижте колко съм саб 4-8. Също така, когато клиповете, например, what the fuck? Вау. Да, ето сега, когато клиповете, когато умра, ще спирам на пауза, когато пак не пускам игра, ще се пусна и се връщаме след малко хора. Пак сме тук хора. Сложи се скинове тук от CSGO, скинове на CS, ще ви прата линк в описанието, за да гледате. По-скоро за да си ги сложите на CS и ще направя някой ден клип как да си ги сложите. Теж може да е следващия път. Да. Да видим сега тук какво ще случи. Оу! Това беше обейско. What? Ко ми става? Да видим тук какво ще стане. Дай секунда в този момент. Тук ще още битка. О, гледай се. А то от нашия отпича. Така. А то пък как ме сплаши. Един остана най-силния. Теористите. Може тук да умрем, може да ни убием, се знае. О, бомбата е тук, добре. Добре, хора, машини сме. Хубави са мисля, че тези скинове. Когато играе CS, някой ден може да играе с мен някой стрим. Камерата съм е сложил от лявата страна. Така. Има ли още някой? Не мисля. Сложим от горната част, от лявата страна нагоре, защото мапа няма какво да видите, така че този мап е някакъв зелен такъв, дето не ви трябва да го гледате. Мисля, ето сега, what? Мисля да приключам след тази игра сега клипа, защото е доста късно вечерта и исках да снимам този клип да ви кажа. Предимно проекти ще са на World of Warcraft, Minecraft, CS 6 и ще купувам CSGO след един месец някъде и ще може да играем като машини. Опа! О, това беше обейско. Така. Да, хора. Нещо за 5 кръв съм. Ако не ми хареса моето лице, кажете ми друг път, както ви искате, друг път може да има камера. Къде са коментарите? Това какво стреля? Вот как? То хакер майче. Така, да видим сега тук. What? Тук има хакери 100% сигурен. Другия път няма игра в този сервер. Добре, къде е тос?
Ей тук. Къде е това, бе? Тъска да ти захвара. Да няма фъка, бе, чу. Съм тъпаци. Бомбата е заложена на бето. Бързичко се изнасяме на бето. И така ще има линк в описанието, пак повтарям, с 10 скинове, който иска. От... Къде е бомбата? Аз се махам. Аре хора, вместо това да е този клип, бомбата ще гръмне, видял се. Благодаря, че гледахте, аз бях Георгия69 и ще се видим в другия клип на CS на 6 или нещо друго. И чао сега.